навика, които ти пречат да отслабнеш. Първо, пропускаш хранения. Мислиш, че като не ядеш ще отслабнеш. Грешка. Метаболизмът се забавя, а след това започваш да се нахвърляш на всичко. Просто се храни редовно, подготви си меню и не гладувай. 2. Прекаляваш със здравословни храни. Авокадо, ядки, форми, полезни, но с много калории. Важна е умереността. 3. Пиеш калориите си. Сокове, фрапета, безалкохолни, калории без засищане. Замени ги с вода или чай. 4. Спиш малко. Недоспиването те прави гладен и муден. Спи поне 7 часа. И това е също част от режима. 5. Очакваш бързи резултати. Днес 1 кило надолу, утре 500 грама нагоре и ти се отказваш. Играта е дълга. Следи напредъка. Не бъди перфектен, а постоянен. Кой от тези навици имаш ти? Позна ли себе си? Пиши в коментарите и ме последвай за още такива съвети.